Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Във времето между първите два старта от шампионата, различни теми, които предлагате за коментар, и започвам сега с въпросите. Тя е цяла група от въпроси на Момчил Тодоров, които са свързани с консумацията на гориво и естествено с разликата в конските сили, в представянето от гледна точка на използването на гориво, на разликата в мощността и така нататък. Като първия подвъпрос е свързан с различната консумация на различните писти, кои трасета изискват най-голямо количество гориво, възможно ли е на писти с по-малки изисквания към консумацията на гориво да не се стартира с 100 кг гориво, които има по правилник, каква е изобщо е перспективата в тази посока. Наистина, различните трасета имат естествено различни характеристики, които пък водят до различна консумация на гориво. Австралийската Гран При е втората по сериозно използване на горивото. Най-много гориво се употребява във всяко едно състезание по време на Гран При на Сингапур. Просто характеристиките на трасето с сравнително рязко ускоряване на автомобилите след правоъгълните завои, без максималната натовареност на двигателите да има по време на всяка една обиколка, просто изискват по-голямо количество гориво. Пистите, където пилотите в най-дълга продължителност от всяка обиколка държат педала на гъста натиснат до край, са Монца и Спа, над 70%. Там естествено консумацията на гориво също е сравнително висока. Естествено е, че към всяка една писта цялата захранваща система на автомобилите се адаптира конкретно. Начина на управление на двигателите е различен. Картите за неговото управление се променят. Състезание за състезание. Факт е наистина, че в Монте Карло, това, което повдига като въпрос Момчил Тодоров, където натискането на педала на гъста до край е в рамките на около 40% от обиколката само. Състезателите биха могли да стартират и с не напълно натоварени с гориво автомобили. По принцип 10 кг гориво повече или по-малко в резервуарите в съвременната Формула 1 на така средна като продължителност обиколка на класическа писта означават 0,3 от секундата по-добра или по-лоша скорост на обиколка. И естествено е, че тези захранващи системи и автомобили, които нямат добра аеродинамична ефективност и изискват по-голяма консумация на гориво, водят до това, че в резервуарите дори тя да бъде поставено над минимално допустимото количество гориво, за да може състезанието да бъде направено в миналото. Сега консумацията на гориво е лимитирана, така че тя да се свали темпото, за да стигне горивото до края на надпреварата. Някога, когато този компонент беше свободен, действително автомобилите, които не бяха ефективни, стартираха по-тежки. Това значи, че по-голяма тежест. Мерцедес, например, когато изграждаха колата си, която виждаме в момента да доминира във Формула 1, имаха такъв проблем, но с стария двигател V8. Сега нещата са коренно различни. Що се отнася до мощностите, дали действително Мерцедес са с 100 конски сили повече, както каза Кристиан Хорнер. Мисля, че коментирахме и максималните мощности преди началото на сезона. Това, което аз имам като информация, че действително, специално в Австралия, задвижващите системи на Рено и на Хонда са били безкрайно далеч дори от моментните си възможности
Нищо чудно, действително, дистанцията в мощностите между Мерцедес и Рено специално в Австралия да е била 100 конски сили, но трябва да се отбележи това, че фактически Рено бяха пристигнали в Австралия с един куп компоненти, които не бяха проверявани. Под натиска на Red Bull, развитието на отношенията между Red Bull и Рено е тема на изключително дълъг разговор и е крайно некоректно това, което се случва от страна на водещите фигури в Red Bull, защото голяма част от проблемите възникнали в тази връзка не са свързани единствено и само с работата в Вири Шетион. Просто факт е наистина, че имаше разлика в мощността, както и при Honda, просто защото голяма част от информацията, от предварителните настройки на автомобилите за конкретното състезание не бе коректна. Honda, например, имаха проблем, това също е част от темата, Honda, например, имаха проблем с температурите от една страна, с измерването на количеството въздух, което влиза в тръбата за въздух над главата на пилота и в самия двигател. И за да издържи двигателя, да направи почти всичките обиколки в надпреварата, трябваше да бъдат изключително занижени неговите режими на работа. Говори се за приблизително 50 конски сили под оптимума на работа на мотора в момента, за да може да завърши състезанието. При Рено подобна е картината. Тя само да отбележа още, че примерно по-високата температура на въздуха означава по-малко количество кислород. Оттам трябва да се промени точно тази карта за управление на двигателя, на количеството гориво, което се пръсква директно вътре в цилиндрите, за да се получи процеса. Всичко е много сложно и за да може да се изпробва, примерно, задвижващата система на Honda, са били занижени тези режими. Много близко, всъщност, стоят нещата и при Рено. Тясна задна част, система за охлаждане, която не е довършена. Един куп тънкости има в работата на автомобилите, които не позволяват да се извади дори това, което в момента би могло да има като разположение. Торо Росо, например, се справиха доста по-добре с голяма част от капацитета на задвижващата система на Рено, отколкото Red Bull. Тъй, че тази тема със сигурност ще продължи да бъде обект и на нашите коментари. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с вашите въпроси.